Рикор. Рикор, колена. Не цунковито. Обремзаш. Елакомерно го. Ти го поведох да е. Шедол, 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 шедол. Айде него. Добро. Шедол, шедол, шедол. Бум го. Главиме е за беби ногами. Ми тук ами поми, найде. На ноге му сме мисле. Айде. Бум го. Айде, 8. Трети тренинг много жулено. 6. 5. 4. Патрова. 3. Айде, вече трябва помага. 2. 1. Това съм да още не трябва. 4, 6 го лако. Това е задна серия. Да, 6. 6. Зек е звезда, беше. Мисля, ово тук не грее най-гром. Най-го по-текло с младия. Майя, за рой си дан. Помаги първо. Хайде, 3, 6, Шедал, бум! Айде! Трябваше три!
to ima noge. Čutiš kaj noge? Kaj?